Продавам си личната кола. Една кола, в която няма нищо, което да ме дразни, обаче двете столчета отзаде вече взеха да стават много тясни за децата и трябва да я продам. Вече не ми трябва, така че продавам S500. 2014 година, две хибридни турбини, 530 коня, AMG генерация. И абсолютно всички екстри за модела. Няма копчета, които да ги няма вътре. Имаме си панорама отгоре. Цялата кола е абсолютно фолирана. Цвета е Frozen Vanilla на 3M. Ей, тия фарове са рециклирани и са защитени с защитно фолио. Фаровете са Сваровски и струват 3 бона в евро, втора ръка. Така че тук е много скъпо. 20 джанти JR, абсолютно целият хром е облепен с черно. Стъклата също са фолирани, но те са без затъмняване, защото нали да не прекрачваме закона, те просто спират светлината и топлината. Няма копчета, където да ги няма. Всички текстри за модела са тук. То това е нощно виждане, то това е дистроници, парктроници, само паркира. Чая да го запалиме малко сега. Колата е с възможно най-високата система на озвучаване. Има и буфер отзаде в багажника и свири много чисто. Много добре. Така че ако си семейен човек, тази кола не е за тебе. Не става, пречи, малка е, тясна е, неудобна е, децата отзаде не виждат добре, повръщат, не се чувстват добре, не е за тебе. Обаче ако си млад тигър и искаш 530 коня, това е за тебе. Виждате ли тук сега какво пише? Пише: иска ми се, ама нямам възможност. S500 не е 63-ка, обаче съм ги дърпал с истинска 63-ка и му застава така на задницата и върви с него, така че на вървяне го докарва, на ръмжане го докарва. Искаш тихо, върви тихо. Искаш малко гръм, има AMG генерация. Искаш пуканки, гърми трещи. Чая да видим какво друго сме правили по тази кола. То много работа съм правил по тази кола, ама беше, аз имам от 4 години и вече съм забравил да ви кажа често какво съм правил по тази кола. Ама колата си е, да не казвам пичеловка, ще нарека мухоловка. Хваща погледи, хваща доброжелатели, недоброжелатели. Така че, ако имате интерес за тази кола, мога да драснете едно съобщение или па мога да ми се обадите, да ви обясня малко повече. И може да дойдете, ама без тук автомобилни туристи, само да се разкарваме, да идваме и да караме само едни коли така. Как е, AMG? Има ли пуканки? Яко е фън, му викат американците. Фън, яко е фън. Ай, тия гарла, братче, като ги отвори. Майко, че е ламятва. Няма да спада. Как се разделя с нея, не знам.